Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека мине 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че утре ще бъда наживо в стрим канала, където ще правим криеница наживо и ще играем GTA с вас. Линк към стрим канала ще откриете в описанието. А сега да започваме с играта. We are starting to select our vehicles. A good English, my friend. Wait a second. We are playing with golfes. My game crashed. Екто ти го нафек. Не мога ми кажеш, че наистина ти крашна. Ау. Еми, маеш си сам. Поне коментирай с мене, за да ми даваш някакъв шанс за победа. Защото нямам намерение да изпусна това състезание. Ще го печелиш, айде. 10 човека, да, това е почти сигурна победа, ако не ми даде камион. Добре, еми, дано късмета на твоя страна. А, за първи път да чуя добро пожелание от батко Васко. Принципно ми казва само танк да получа или дано получи танк. Е, гати, шибаната карта. Каква е? Еми, магистрална. Е, като за тебе, тъмън клип да имаш. Да. Има поне няколко завоя. И време е да направим нещо. А, виж, поне 15 км. А ти влезе ли, бе? Съм вътре, бавам те. Букук такъв. Момента, в който каза... Ако момента... е контакт, ще ти направя пит маневра, гаранция ти дам. Момента, в който каза, че не ти пожелавам танк, аз се митнах и викам дано ти се даде танк. Ще те блокирам, наистина. Колата ми е зелена и не си виждам... Изпуса грейта. Колата ми е зелена и зеленкото на километража не се виждаше. Аз започнах от самото начало и затова го изтървах. Не се усетих. Мале. Нищо да е. Е, контакт, май контакт. Ой, ако е контакт, нямаше представа какво ще се случи. Какво ще ми се случи, мили монстре? Ще се доближиш до мен някога. Да, и сега ще се доближа. Я пренасилват колите си на тия завой. Еми, не видя ли за какво гласува в началото? Смисъл? Дали е контакт, дали не е контакт? Не гледах. Браво, слепец, като гледам не е. Виж, получих парагон. Ох, успях. Ох, контакт е. Добре, измъкнах се. Майната ти. Ти с парагона, какво очакваш, да не се измъкнеш? Брат, ще ми даде най-гадната кола за точно определения завой. Да, и сега ще те шибат. Мале, мен вчера колко ме шибаха. Охо. Не бой се, има време и тебе да те шибат. Още един трансформ. Отстъпвам на място да мине. О, мотор. Ама няма нужда да ме затваряш, пич. И без това съм с умряла кола. Не бе, брат, бе, ате венце, гадно, бавно е! Аре, стига, бе! Не си ми давал добри коли от... е така, просто от... месец! Едни добри коли подред, е така да ми дадеш, извиняй. Още един трансформ. Няма да карам толкова бавно. Вамус! Еми... Кога да направя? Вамус, може да се казва бърза кола, ама не. Виж, карам със 180 и няма абсолютно никой зад мен. Дайде, братле, оставим ти място да ме изпревариш. Някъде кърв буст. И ми даде ванче. На магистралата, оле. Поне апокалипсис ванчето. Да, само че знаеш колко е дълга тая права. Братко, със зенторно. Мали ма някой със зенторно. Само взимам слипа. А така. Не. Читваме, бате. Абе, на моята кола какво е беше станало? Не знам. До сега не си чуваш и двигателя. Вървеше с едно е на ток. Добре, стигнах до следващия трансформ. Вторият е малко зад мен. Той се срам бъги. Малко зад втория. Малко зад втория, добре, аз какво ще получа? Туризмо! Туризмоар! Майчице! Да, брат, то получава само супер коля. Ай, се правиш късмета малко, а? Не ме кълни, ей! Едва на 39-ти чекпоинт съм. Добре, комета, най-накрая бърза кола ми даде днес. Кометката се парзаля. Не и тази, която аз карам. Какво караш? Хубава комета. Хубава комета, добре. Мале, виждам ви. Класическа, смисъл, някой не може да те изтърбуши. Първата комета в играта. Тя има добро управление.
Газ, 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 още един трансформ. Айде, настигам те лека по лека. Васко е с тури... Ти нали си с туризмуар? Да, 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 да. Е, как те настигам? Туризмът е по-бързо от кометата. Особено топът. Не. А, напротив е. Йес, парая! Ау, лошо. Дай, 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 какво караш? Нещо по-бавно от парая със сигурност. Какво караш? Няма да ти иска кажа! Искам и ме! Иси ли е някакво? Кажи, че е някакво иси. А, не, не виждате. Иси. Контендър! Не. Ама трансформът тук след завоя! Майната ти. Майната ти. Така. Давай, парайка! Добре, трансформ. Ото леко поднес. Скрамджет! Скрамджет! А, да духаш, бе! Дай ми опресор! Неее... Найчарк или Съншарк, какво беше това? Бронираното. Аха, една чарка е добър за офроуд. Да, то се завъртя. От... Това, даже ми, това завъртане даже ми спечели време в интерес, наистина. Дали? Ей, бурсук! Не, бе! Ей! Ай-ха! Йес! Май, какъв си измамник! Йес! Yes. Саш, има ли карма? Не! Покараш. Не! Монстре! Само! Мале, само за да те хвана! Ще те разчекна, разбираш ли, ще те опъна! По всякакъв възможен начин! Транзитбус! Айде! Васе, Васе, добро състезание, хареса ми. Спечелих си го съвсем честно. Да, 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 да! Това беше най-заслужената победа последното десетилетие, която съм правил. Мхм. Даро, ей такъв автобус се удари в блока ти! Няма да му стане нищо на блока. Тая 100 годишна панелка! Това не е панелка, е на 30 години, извинявай много. Ага. Добре, гледай го къде е, на коя... Моле... Не! Това защо е толкова дълго, трябваше вече да е свършил според мен. Мале, мале, мале... Васе, нека да не се лъжим. Ти се беше забавил толкова много и ми застана на пътя. Нямаше как да не те блъсна, като ти буквално се завъртя пред мен. Не, не съм се завъртял пред теб. Значи караше като опосум, брат. Не знам какво направи. Сигурно. Не беше адекватен. Сега, за автобуса мога да таковам, че реално щеше да ме минеш със сигурност, но нямаше нужда да ме газиш ти изруб такъв. Пич, съжалявам много, за първи път ми дава бронирана кола на контакт. Беше единственият човек, който мога да му направя нещо. Дано получиш фаджио, дано. В смисъл, нека да не се лъжим. И ти щеше да го направиш. Може би. Ето. Може би. Виж, поне втори искам да съм. На коя позиция си в момента? Трета съм, защото... Да. Получих посредствена кола. О, нисанката. Посредствена 370-ката. Кой чекпоинт си? Ти си към финала вече. Е, на финала съм. Ето тук сега мисля, че след два завоя е приключвам. Ехе, добре, вторият има шанс да го блъскам. Мале, ще да се блъска в един камион челн. А, така, блъскай се, блъскай се. О, минах, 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 минах. Леле, не бе! Някакъв се прицели към мене! Това бях аз, бе! Просто пътение наобратно. Аз си мисля, че ти нарочно се опита да ме блъснеш. Не, ти се... Получих! Не, стигаме, човек! Пак получих таратайка! Ох. Край, сега ще ме ударят. Даде ми такси. Но не е фатално. Mm-hmm. Не е фатално. Аз добре, аз получих две таратайки, сигурно ще съм четвърти. Аз съм толкова напред. Знам, толкова няма напред. Как да те настигнем. Ти си получил хубави коли. И да получа за това три хора, когато играете трансформиращи състезания, не се отказвайте в началото. Важен е краят. Между другото... Леле! Камиони! Айде, на финалната права съм. Ай, победа най-накрая и то на контакт. Не съм печелил на контакт от супер. Ето го втори, аз го настигнах! Ако пуча мотор нещо... Е, няма шанс, няма шанс да го настигна. Аз даже ще съм четвърти, заради това, което получих. Няма шанс да го изпреваря, брат, даде ми склади! Буквално получих пет ужасни коли една след друга. Не влизай под мене, Криско! Чакай, той да те завърти ли се? А, да, опитва се. Брат, той се опитва да ме завърти. Но той себе си е завърта повече. Себе си завъртя. Добре, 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 добре. Овладях положението. Не, няма как да те мине назад, брат. Трябва да го блокираш много умело. Е, то съм на финиша, няма да ме мине, няма да ме мине. Той е за тебе. Няма да ме мине спокойно, набрал съм. Айде, трета позиция, let's go! Преди да продължим със следващото състезание, искам да благодаря на днешните спонсори, а именно World of Warships. Като играта е напълно безплатна и целта в нея е да се шибате с кораби.
ние дори сме правили видео на нея. Като аз ви давам един огромен бонус, ако си я свалите от линкът в описанието. С него получавате награди на стойност 25 евро. Който включва 500 дублона, 7 дни премиум, 2 милиона кредити, тир 4 кораб и командир с 6 килпоинта. Пак ви казвам, само ако се регистрирате и свалите играта от линкът в описанието, получавате тези бонуси. Също така за хората, които си стрелят играта от линкът в описанието и направят поне една игра, ще участват в giveaway за клавиатура и мишка на SteelSeries. Точните модели са Apex 3 и Aerox 3 Wireless. Трима от вас ще спечелят тези три комплекта. Първото нещо, както ви казах вече, е задължително да изтеглите играта от линкът в описанието. Второто нещо е да снимате финалният резултат и трябва да изпратите тази снимка заедно с вашето име в играта в Дискордът, който ще бъде малко под линка на играта. Като канала за записванията в Дискорда е почти най-отгоре, така че ще се ориентирате. Успех на всички! Сега да продължаваме! Палим! Пак ме зелена колата и пак няма да го видя. Ей! То път се вижда, защото е на черен участък. Добре, то път се вижда, ще го направи перфект. Леле, какво става днес? Започваме перфектно и дано завършим така. И на първо място ли си? Не, на второ съм. Гласни Хана Монтана, ако можеш. Не, Хана Монтана ще живее. Айде! Айде, буста. Мале, този завой го взех много външно обаче. Няма значение, ти си в слипстрим буца. Ох! Тази ограда как не бъгна? На мене точно ми се върна като минава. Както са направили това с оградите да се възстановяват и много бъгаво се преминава през тях. Аз съм бъгал някой път в такива респаунчки. Знам. Нали ти бях показал мотора ми как отскочи. Да. Айде първи трансформ, да видим. Тук малко прекалено много забавих, защото не знаех какъв ми е мотора. Ама сега като знам, че е Акума. Нали си Акума? Да, Акума си. Мотор ли си получил, бе? Акума, да, един от най-добрите мотори. Е, ти си първи, леле, дано потънеш! Дано потъна, къде да потъна, няма къде да потъна тук. В езерото. Езерото е на майната си. Проблема е, че Акумата е добра на завой. Не знам, надявам се... Всяка си е добра. Първото ти място да изчезне така, както чудовището от Лохнес. Ето смяната. Смяна. Букук. Патриот! Дългия патриот. Дългия, много ясно виждам. Абе брат, какво стана? Това не мога дигне 90 дори. А така, монстъра. Има много време до края, така че няма да се очаквам с това пони. Хакучу драк. А така, това е нещо друго вече. И сега получава дори по-добър мотор от моя, дето имах. Виж, получих пони. Аха, пони. Банан получи, виж, че съм доволен. Трябва само, да карам на зигзаг да с това нещо, за да съм малко по-бърз. Трябва да нацелам всяка една дупка, за да съм по-бърз. Айде, Мрокси! Не, всички ме минаха, брат, те са в една група. Да, тук сме се наредили между другото, и аз сега ви настигам. Засилих се най-накрая, трябваше да излязвам толкова. Леме, това няма спирачка! Ти тъмън се засили и до там беше се засилката. Ебати букука! Добре, четвърто място. Духа ТВ, видя ли Духа ТВ-то? Не. Трансформ! Рокото, аутдейтнато нещо. Yes! Ракетна кола. Айде сега ще ви фана. Стигаме, вързия такава. На мен ми даре скрамчет преди на място, където не мога да го използвам. Коя кола си взел? Аха, да, тя е най-добрата, брат. Буквално най-опи колата. Не, има и по-добри, ама тази е с много добри бустери. Тази, да, точно, бустерите са и перфектни човек за този терен. Хем можеш да я управляваш, хем можеш да я насилваш. И се завъртя ли, бе? Мой да се завъртя на някакъв камък. Това ти казах. Някакъв камъняк, бе, брат. Кой са камъни по пътя, бе? Айде, бе, къде е трансформа? Въй, няма такова нещо. Да, мале, настигнаха ме. Какво стара, бе? Тия пичове се изсипаха като гръм от тясто небе. Пак ли се завъртя? Дълго късо. Какво получи? Доминатор. Мега дългия контендър. И аз съм с доминатор. Не виждам, разкари се, бе! Ама аз държа с тези, между другото. Да, виждам. Леле, къде си дръпнал, бе, пич? А, той е натам. Ама вие сте се наредили една дружинка. Айде, не излиза начелно място. Начелно. Начелна позиция.
Начелна стойка ще застанеш ли? Няма за тебе да застана никак. Що? Чек и сега да... Остеми да се концентрирам, че взех Ферари. Ооо... Ферари... Марио! Ее, сега пазнах патриот, брат! Стига бе, поне не е стречовани. Тия двамата са с Кагус и Фантом. Аз съм по-бърз от тях, това е добре. Поне тези хора са добри души и... Леле, тука... Пак подцених спирачките. Така ли мъцених? Давай, брат, на най-тясния път ми дава най-големия монстър трък. А така! Монстър за монстър. Нищо, не пак съм бърз. Нали знаеш, че аз с монстър търците съм професионален. Знам, така, знам. Че няма, ей, няма сега проблем. Един мотор! Толкова добре ще ми дойде! Ама това го се... Си спомням, че беше малко по-бързи. И толкова няма да ми дойде добре това. Ускорявай, мъсъл, брат, и... мъсъл, четвърти съм. Как се казваше това? Саскоч. Беше, нали? Да, Саскоч. Саскоч е добър. Той е добър, ама ми е тесно! Обърнах се! А така, обърни се! Без трансформа се обърнах! И ми даде Чернобог! Ахаха! Айде! Айде назад! Айде към края ти! Края на света стъпи за мастера. Няма нищо по-гадно от това да вземеш по таван чекпоинта и да ти даде Чернобог. Да, брат, леби, питни ми. Знам, че ми минаваш. И аз получих много трудна кола! Трудна? Чернобога не е трудна! Чернобога е невъзможна! Добре, твоята е невъзможна, но моята е трудна. Да, и си зад мен. Поне тя е бърза количката, бе. Тя е бърза, но трябва да е направа! Чернобога хем не се кара хем е... Не се кара хем е бавен, брат. Смисъл, е, виж, трансформа ти е близо. Почти не те настигнах, ей, чак сега ще мина. Моето не завива, твоето завива. Не завива, ти не си карал Чернобог явно. Карал съм. Глупости. Добре, ако ми даде нещо супер добро, имам шанс за победа отново. Не, ти вече направи не победа. Не е супер добро, а то пред мен получи това, дето аз искам. Честито ни. Честитото, тези се търкалят. Виждам първия. Получих това старото Камаро. Не, Корвет, стария Корвет по-скоро. Здравей, Никчо. Ела тука, Сладур. Трансформ. О, пича, много си жали формула! Колата, формула, мама мия, Марио! Нема Марио, нема формули, нема нищо. А, мотор. Изглежда като бати. Но не е бати, нещо друго. Това е по-бързо от бати. Какво да, си ти? Леле, тя фърчи! Брррррррр. Айде! Вася, ще те хвана! Не, няма да се дам. Настигам те! То спък. Бай му стура идва! Трансформ! Байко стура идва! Не! Не е смяна! Скок на смяната! Доминатор! Охо, господин Стокейт! Или че е повече? Боксвил ли си? Айде, заминава! Добре, защо? Буквално карах перфектно цялото състезание, една грешка не съм направил, а ти се изтропа на 100 пъти! Къде съм се изтропал? Един път се изтропах с монстър трък. Достатъчно айде, е! Айде един път с ракетната кола. Еми, два пъти си се изтропал! И два пъти се изтропах, ама карах Чернобог, Чернобога е много по-бавно. Брат... Настигам първия лека полека. И то лека точно полека. На края ми го даде! Ей, Букук! То се завъртя. Радвам се. Доминатора ми, предната броня е хипер ниска и се чукнах буквално в пътя. И да отскочих. Да се чукнеш в Саскоч ме минава. Защото когато е хипер ниска, ми даде мотор. Ма нема, не, то мотора е по-бавен от минивана му. Мале. Как мотори. Карат тия хора, бе? Те не могат да карат! Здравей, Морокси. Моля ти се, потренирай малко каране, брат. Предполагам си българин, що ми помагаш. Давам ти съвет. Помага ти, Васко? Да, помагам. И за което му благодаря, но няма нужда. Айде! Това взе победата. О, даде му Пантом на финалната права, човек. Мине го за една милисекунда. Видях. Ами аз ще се боря за второто, за третото. Мамай няма. Има още един трансформ. Решаващ. Леле, това беше най-полезното състезание, което съм карал някога. Да. GG, четвърта позиция. Перфектно състезание и четвърто място. Добре, буквално това е малко по-къса версия на предното. Мисля, че си абсолютно прав.
Не, пред готимаше... Буквално на половината все едно! Да, нещо такова. А това как се води за лонг, като са... Буквално това е доста по-кратко. AI generated съм, не забравя им. Е, даде, но не трябва ли да са генерирани според определени... Километри. Определени километри. Не знам, не знам. Круасан си спука гумите, защо? И че е забравил какво играе. Лофи за това, мани. Айде. Пак те е пуснал пред мене. И какво? Какъв ти имаш по-добър късмет. Стига така си ревал. Е. Аз, чакай, аз не рева, просто ти казвам. Ще кажеш. За да имам причина да нарека какавида по някаква случайност. Така, може. Да, ах, каква си какавида. Не се ли сещаш? А така. Ти ли се заби като животно? Не, аз днес да чукна на дърво не съм се ударил и забивал никъде май. А, браво. Искаш ли ми се да кажеш същото? Време е за... Олеле! Гледай как ме стресна този като е допря отзад. Айде... Ти получи добра клама, ще заби... Ето ти първа забивка. Не, защо бе? Ей, сега стана болезнено вече. Няма, те блъснаха отзад, затова ли се заби така или? Не, просто колата не успя да спре. Смяна? Опа, удари yes! Един. Скайлайнче. Е, Бокук! За какво ми даваш скайлайнка, че се завъртам? Много мраза, като ме трансформира в самия храст. Човек, мен ме трансформира в храст, аз някакво. Айде, отиваме на море. Мале, сега мен Skyline, ще ме шибат е много яко. Ти си с скайлайн и си първи! Да. Е, с скайлайна някак да съм първи бил. Е, тук що ме удариха нарочно. Или, не знам, от... Добри мисля, шифър, че, ли мисля, че се опитват хем да те ударат, хем просто да ти изпреварят без да се завъртат самите те. Да, виждам. Пичовете се опитват да минат през мен. И аз съм на второ... Мале, то камък не го бях видял. Място, ама отзад напред. Още един мотор. Не ме шибай, не ме шибай. О, това е един от най-добрите мотори. Тоест, формула... Нещо става днес. Аз ако успея да те мина, ще бъде цяло чудо. Какво? Няма да игра! Нещо става днес ли? Уцелих някаква дупка, брат! В оградата! И? Почвам да си говоря и дори не забелязах, че съм нито до оградата, нито че има дупка в оградата. Добре. И паднах от картата. Време е за завръщане. Няма да игра! Не играй! А, левкам. Добре, радвам се. Блъскаха ли те? Не! Блъскам се сам във всички огради! Леле, ти мандрак! И нямах си помост, не просто изфърчах нагоре! Аз един мандрагнах. Але ти колко си напред е майната ти? Е, сам ме изнесе нарочно. Ама кармата му показа как се прави. Оп, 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 оп. Добре, а, някой се отдавил. Даде ми от тия къста полицейските коли, дето ти добавиха. В онлайна. Не знам какво ти е дало, но... Не знаеш ли, че има такива къстъм няма полицейски. Да откажа. Плащаш 3 милиона и си имаш в гаража полицейска кола. Вау! Ами аз току-що получих нещо мое много любимо. Какво е? Наречено Т-20. Макларан. Какво бих дал да имам една Т-20 в момента? Нали? Какво би дал? Какво би дал? Бих си дал полицейската кола, примерно. Не знам какво се случва, днеска не мога карам. В смисъл, това ми върза толкова брутално. Трябваше току-що да се забия, да се преобърна и да умра, ако беше и ралът. Мале, аз карам, аз карам с... Да прескоча. Лайра. Объркаме, защото ще бъде. Владях, това се е позаба... Не, удариха ме. Няма да съм първи. Този път няма да съм първи. Мръдни, мръдни, и не заслужавам да съм първи. Добре. Не заслужаваш, прав си. Не, аз много закарам това състезание. Дай, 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 дай. Добре. Играта е на моя страна. Абе, като ти гледам, позицията не е на твоя страна. Сега ще те настигна, сега ще те настигна. Ти ли си третия? Ти си третия. Да. Аре бе, искам права! Много искаш. Това само за война. Трансформ! Василе, ти си никъде не видяхте. Това не спира! Очаквах да спре! Този инсърджент. Инсърджент. Е, човек, защо не спря?
А има още много от състезанието. Е, да. О, добре. Ова, извинявай, братле, много съм незавиващ. Аз защо си мислех, че тук е финиша и се напъвам, бе, пич? Еми, аз си мислех, че тук е финиша, защото така се спомням от началото, пича ме удари за кармата, е така да ме предсака просто. Е, пича печели, аз съм с... Чакай, има още много. Няма достатъчно много. Има 70% човек. Няма, той получи една от най-добрите спортни коли. Аз съм с класическа. Защо не кара толкова бързо, колкото си мислех, че ще кара? Може би защото е мокро и внимава. Не се завъртай ти, човек! Точно го казах, ето правата, брат. Но пак не съм толкова изоставащ. Имам шанс. Ааа, защо има завой, докато съм стая кола, бе? Не, кавал окей, загубих. Тука вече е загуба. Така. Няма как да компенсирам загубата с кавалкейт, като той пак взе нещо бързо. Да. Първото място е загубено, борим се за второ. Ей! Използвахте за ограда. Знам! Пудано да има дърво в... Не. Три еднакви коли ми дава една след друга, човек. Какво получи? Е, буквално също като кавалкейт, само е телен дровач. 6 чекпоинта. Той какво кара? Настигам го! Този дъжд ми пречи толкова. Не, финиш е пред мен! Човей, добре, доста трайхардърско състезание с една или две мои грешки и завършвам втори. Една или две твои. Мисля, че днеска просто не ни е ден и на двамата. Чакай! На тебе за късмет, на мен за каране. Да, ти караш по-лошо от мене, което не мога да го повярвам. Еса, нека да съм загрял. Така, тук още спечелих едно състезание, но монстър, ако разбере какво съм направил, ще ме убие. Не, си записвал, левкам. Не. Айде, аз отивам до туалетната. Не! Не мога ми кажеш и тук още си жертвах състезание, което имах потенциала да спечеля, за да ти давам на тебе целия слипстрим на планетата и ти да не си снимал. Стана ми неудобно. Монстъре. Ще ти изкажа. Как ме насоли? Забрави да снима. Ура, не всичко е срещу мен! Защо? Натиснал съм бутона под снимането и той свети на реплей бъфър и си мисля, че снима. Душата ме боли. Спечелих! Да. Но няма състезание. Айде! О, ама той е контактно, май! На този офроуд толкова много ще боли, ако се шибаме. Ай! Аз дали не взех по-бавният факшън? Не съм сигурен. Трябва да бъда внимателен обаче. Някой се удари от коучето. Айде, трансформ! И отново на мъсъл кола. Фен менчето изкара късмет. Да, има контакт. Тък му се удариха всички отзад. Обаче на мен ще ми е трудно с това нещо. Айде към правата, така. Малко да подишам. Формула и то офроуд формулата. Пич! Ти направо си фрая. Само да я караш добре да е. Еми... И двамата нещо. Опа! Сорка, брато! Ама... Значи, какво се случва? Саша, ме блъскаш, нали? А, не ме блъскаш. Добре. Взимаме завоя вътрешно. Той е сбъфало. Не знам какво се случва днес. Късметът ми просто го няма никакъв. А, благодаря ти за буста. Сега, ако ми пуснеш и сирстрим... проблем. Този джъмп не знам дали ще го направя. Моля ти се! Добре, направихме го. Пазим го.
Няма да се блъскаме. Трансформа обаче е някъде. Това беше много мизерно. Това беше много мизерно. Ето го там, трансформа. Усещам как обаче идват хората, които се блъскат. И това не ми харесва. Не бе! Ремус! Нещо по! Не може ли да ми даде? Първият колко много дръпна само... Аз яко използвам сливстрима. Мале, те се удариха. Въй, въй, половината изхвърчака, защото са на пълна газ. На първо място ми е фейерплея, пък... Ако стане нещо от бък на сървъра... Е друг въпрос. Това не мога да го контролирам все пак. Стилянка! Някакво трябва да те изпреварим, моето момче. За да не те блъсна без да искам. Трансформ. Нямам думи. Нямам думи! Бурито, лимузина и то. Лимузина от не знам кое време. Стилянката се изхвърли с супер кола. Да. Чудно. И съм в топ 3 все още. Е, ако това състезание го спечеля, не знам, си скъсвам тениската. Но не тази. Някоя друга, защото тази си я харесвам. Първият е малко по-надолу. Ето го трансформа. Моля ти се сега до края на състезанието. Игра, обичай ме. Един път поне. Едно МК2. Моля. Кет. Става. Изключително добра кола, но няма да ми донесе първото място. Така, излизаме вече на магистралата. Този изостана. Първият е с... какво е първия? Нямам представа. Трансформ. Е, сериозно ли ми го даре за 2 см? Мотор. Скрамджет. Стилянка на много гадно място ти го даре скрамджета. Не можеш да го използваш. Гадно, гадно, гадно. Мотор е, но не от най-хубавите. Все още не знам какво кара този пред мен. Супер GTS! Дай му сега на магистралата, дай му! А така! Направата бърза кола. Но и този зад мен е с нещо бързичко. Това ми прилича на... Аудито? Аржento? Нещо такова. Светка ми с фаровете! Вземи ми сливстрима, брат! Ай, вземи го и ме мини! Защо не ми го взимаш? Аз опитвам да... взема тия прави с максимална скорост. Завой исках да кажа, не прави. Кво? О-о-о-о! Бусче! Семиноле! И тримата получихме... Опа! Брат! Атака! Карма, за дет се блъскаш! Карма! Той сега няма да набере до утре стилянка. Съжалявам, брато, ако гледаш видеото, пича ме удари. Аз знаех, че ще иска да направи това. Той се удари. Ние с теб си вървим тук един до друг. И май сме към края на състезанието обаче. Аз няма да мога да те изпреваря. Въпреки че ти се блъсна, колата ти е доста по-бърза от моята. Геро! Бързо, но отвратително трудно за каране. Давай, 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 давай. Много матрешка. О, монстре, добри ден. Що ста? Боря се за първото място. Колко състезания направи? Буквално това ми е
първото и печели, майде бе! Мале, значи, спечелих с пони, с стреч лимузина старата и с още 50 бухлука. Браво на Васил. И така, направихме победа. Доволен съм, надявам се и вие да сте доволни. Ако е така, щипете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Не забравяйте да си изтеглите World of Warships от линка в описанието и да се запишете за този невероятен giveaway. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!